Но едно от най-прекрасните неща, които се случиха, беше премиерата на тази книга "Небе и други герои" с автор Нели Добринова. Редактор на книгата отново е Ваня Стефанова, която за съжаление днес не може да бъде тук. И понеже и аз и Ваня имаме една и съща нагласа, няма как да не бъде така, че и това да бъде книга, а не стихосбирка. Не зная какво да ви кажа за тази книга. Това просто е също една от книгите, които трябва да бъдат прочетени. Тя има свое особено дишане, има своя особена вътрешна ритмика. В редуването на циклите, в редуването на по-дългите текстове и миниатюрите в нея. Нели направи според мен нещо невероятно в рамките на една година. Тя наистина порасна и надрасна дори вече и тази своя първа книга. Автор, който се развива с невероятна скорост и аз просто не смея да прогнозирам докъде би стигнала. Това докъде би стигнала, разбира се, зависи най-вече от нейния характер. Тя го има. Надявам се, че той ще й помага. Много още може да се говори за книгата, но наистина не зная дали има смисъл. Това просто е една книга, която трябва да бъде прочетена. Да бъде прочетена веднъж като книга, а след това множество малки, прекрасни миниатюри, като мълнии биха могли да озаряват всеки един миг. И точно като мълнии, сигурен съм, ще оставят и поретилята, и зад затворените клепачи на читателя своя белег, който дълго може да посветява вътрешния поглед. Нели Добринова. Здравейте! Много се радвам, че ви виждам тук. Някои лица са познати, други не. Но все пак обстановката и в рамките на този панел мисля, че е много подходящо за представяне на такива книги. Не мога да кажа, че съм претръпнала книгата, след като вече понякога я гледам така отстрани и все още не мога да си представя, че имам книга, защото това е най-внезапното нещо, което се е случило в моя живот. Защото аз пиша така, както, ако ще прочетете, от година и половина и не съм предполагала, че някой може да ми предложи да издам книга. И човек, който ми предложи е тук, Валентин Дишев. Той е виновен. Човека, който подбра по-голямата част, Ваня Стефанова, която аз даже на един етап не предполагах, че дори ме чете. Също дължа много на нея. И на един човек, който се казва Александър Белчев, който всъщност ми каза, че имам талант. Защото аз не съм предполагала, че имам такъв. Друго, какво да ви кажа, пак ви казвам, че много се радвам, че сте тук и ще помоля Кирил да прочете 3 мои неща. Те не са в книгата, а са писани след това. Нели. И ще ги прочета. По-мъжки. Разделени и облечени различно, от шутато владетел, самотна дама, куче придружител, танцорка с лунно дългите бедра,
все още скрита зад кулиси на червена мелница, поставям сенките си след несъществуващ ден, през който заших звънчета на ревера ти, направих 3, 6, 5 хартиени корони, оригами за напреднали, сложих каишката против бълхи на родения за твоето утре четирикрак бездомник и тръгвам, за да видя удивеното ти лице с онзи жардиер между зъбите. Не можеш да ме имаш цялата. Лед и малц. Нощта е моята въздушна капка в мунчтук на саксофон, най-меката октава в котешките лапи, далеч от ламаринените покриви на сушата, покрити с речни камъни, възглавници за утрото. И последният текст се казва да посрещнем добри гости. Между нас има повече разстояния, отколкото допири, мирише на разтопена захар по печена ябълка. Между нас профучават желания, нежности, но ние сме неподвижни. Сладък дим докосва детски носове. Неподвижността е състояние на движението, което не иска да бъде направено. Пукащи кестени в хартиена кесийка топлят ръцете. Неподвижността е крачката, която не правим, за да влезем в огледалото, където сме истинските аз, мирише на Коледа. Такива, каквито сами не можем да се видим, такива, каквито сме в другите очи, които превръщаме в огледало. Тихо е, спомнено детството. Между нас има едно разстояние. Между нас има едно разстояние. До Коледа.